Напоследък много се спекулира с нерегламентираните полети на ВВС. Ние сме 3 пилоти от авиоотряда. Тук сме, за да ви уверим, че в правителствения самолет и на борда на кугарите никога не се извършват непозволени дейности. Ние сме професионалисти и всичко, което се случва там, е по устав. Ние сме на своя боен пост за Негово Величество пасажера. Представете си, че на пътника му стане скучно, особено ако пътува сам. Да. А как се гони с куката, с белотче, той е един, ние сме 3. Веднага предлагаме услугите си за каре. Квалификацията на моя екип не се изчерпва до тук. Ако пътниците са повечко и им се играе футбол, моят втори пилот каца до някой селски стадион. Не само, че кацаме, но аз съм бил и вратар, бил съм централен защитник, бил съм централен нападател, ляв бек, десен бек, опорен халф. Също така съм бил и страничен съдия. Имам квалификация. А след като поритаме, се върнем на борда, нашият борт инженер прави мануален масаж за отпускане на мускулите. Пасажира. Разбира се, или аз, или стюардесата. С колежките сме специализирани в класически масаж с морска сол и водорасли, а този с мед и вино рядко го ползваме, за да не зацапаме седалките. Дамите пък са изключително доволни от този изключително антицелулитен масаж заради вибрациите. Той се прави единствено и само ако има турбуленция. А ако се наложи и турбуленция ще предизвикаме чрез нашия капитан. Важното е пътника да бъде изключително доволен. Както казах, в нашия авиоотряд сме професионалисти и ако пасажира пожелая лов, можем да му организираме и лов. А екипажът е квалифициран и за викачи, за кучета, ловци. Ако трябва и на диви прасета можем да се направим. Екипажът изпълнява също така циркови номера, фокуси, цигански колела, хуморески, забавни песни. Стюардесите танцуват на елерон. Опасен и атрактивен номер. И всичко това е на промоционалната цена от 5000 евро all inclusive. За сватби и за масови мероприятия специални отстъпки. Обадете се. Ние сме добри хора. Никого не връщаме. А сега химна на нашия отряд. В небето кугър улетает, вертолет, снаряда строевой. 3 пилота, 3 веселой друга, экипаж машины боевой. 3 пилота, 3 веселой друга, экипаж машины боевой. А когато кацне на стадиона, матч с вас играет екипаж. И след матча стюардеса наша само направи му масаж. И след матча стюардеса наша само направи му масаж. Наемете бойната за друга, поносимо е за джоба твой. 3 пилота,